Доста голяма част от времето си посвещавам на музика, обаче живота ми тепърва започва и нали тепърва откривам начини, по които да съм самостоятелна и независима. И искам нали целият ми живот да е фокусиран около музиката, около правенето на музика, около изучаването на музиката, композирането, споделянето. И за сега ми се налага да правя много други неща, но нали, голямата ми цел е всичко да е само музика. От почти един месец живея в село Лик и участвам в резиденция Баба. Имаме задача и тя е да се запознаем с местните хора, да изучим техния бит, техния живот. Много е важно да разберем имат ли някакви определени традиции, по какъв начин взаимодействат с ежедневието си. И всичко, което ни се стори интересно, трябва да го запишем и да го пресъздадем по някакъв творчески начин. В резиденция Баба има много творци, има художници, има много хора, които се занимават с кино. И аз съм музикант. И реших, че ще работя с музиката и ще събирам народни песни, ще ги изучавам и ще си измислям начини да ги свиря в моя стил музика на китара. Резиденция Баба е една инициатива, която цели да съживява селата, като последните години резиденция Баба е творческа резиденция и изпращат само артисти, хора, които се занимават с някакъв вид изкуство, защото благодарение на изкуството хората в селото могат да видят своят начин на живот през различна перспектива и да се почувстват, нали, горди с това, че имат този живот, имат това знание, имат тези обичаи и това битие. Първото ми голямо впечатление от това село е, че е много по-живо, отколкото очаквах. Аз, нали, знам, че в Северозападна България има най-малко хора, най-малко събития, най-малко социален живот. И дойдох тук в това село и то беше пълно, и то кипеше от хора, жената в читалището, Марианка, много се старае да организира по всички поводи разни събития. Даже още на втория или третия ни ден от резиденцията присъствахме на празника на селото и имаше един грандиозен купон, на който и ние свирихме. Хората, с които се запознах в селото, са много, но може би най-интересният човек, с който се запознах, е полковник Георги Димитров. Ще изсвира няколко мелодии, с които се явявам на Копривщица и съм получил златните медали. Първата песен се казва «Гугутка гука фусое». Тя е на известната народна певица Георга Пенджурова. Той е очевидно полковник, но като малък е останал като сирак. Майка му се е намерила с някакъв мъж, който не го искал в къщата си. И той е отишъл в съседното село да бъде ратайче на едни хора. И е учил в училище, където е изкарвал само шестици, въпреки че е бил сирак и бил ратайче. След време той се връща при майка си, защото тя успява да се пребори, той да израсне заедно с нея.
И завършва училище, завършва гимназия, завършва военната академия. И съвсем млад, на 40 няколко години, написва учебник, по който учат студентите и днес. И в момента е на повече от 90 години и продължава да има воля за живот, има хъс да живее. И свири много добре на окарина, печелила няколко пъти фестивала в Копривщица. И хората от журито са го питали дали има музикално образование и той им е казал, не, нямам, но имам много сърце. Също така, всичките песни, които знае, ги е учил по слух. Част от моят артистичен проект към резиденция Баба и аз събрах народни песни от вашето село и понеже и ти ми изпя песен, ето тук е твоята снимка, тук са текстовете. Аз смятам, че вашите народни песни, вашето знание като цяло тук в селото, може да го възприемем като едни малки крехки цветчета, които ние, младите хора, трябва да хербаризираме. И символично, тук до всяка една народна песен съм направила по едно хербариче, за да може това да символизира. Да. Че съм успяла да хербаризирам тези песни и вашите внуци ще могат да ги чуят. От гледна точка на артист, музикален напредък, такъв какъвто имам тук, с всичките песни, които трябваше да науча, с целия процес на записване и чистене на записи, в какъвто изобщо не съм попадала до сега. Аз просто попаднах в супер много ситуации, в които трябваше да се справя сама, да изследвам песните и да си направя композиции и после да ги покажа на концерти. Всичкото това трябва да се случи в рамките на един месец и лично за мен като артист това е много, много голям напредък. Обаче от гледна точка на това по какъв начин помага на селото, със сигурност не е безмислено, защото хората, причината им да не искат да живеят по селата е, че в селата е скучно, в селата е обезлюдено, има само възрастни хора, не се случват кой знае колко интересни неща. И първата стъпка към това да стане по-интересен живота в селата и да има повече неща за правене и повече поле за развитие, е да има някаква такава подобна инициатива, която примерно да извика творци да изучат селото. Оти слънце вече иде, о, слънце вече те изгрее, слънце те ни види, ставай, лудо, ставай. Как да стана лудо младо, като немам вече сила, като ти си я изпила. Ние внасяме свежа енергия, със сигурност внасяме свежа енергия в ежедневието на възрастните хора. И те много ни се радват. Имаше един период, в който много обикаляхме по улицата, за да се запознаваме с хората и да им ходим на гости, да им снимаме къщите и животните. И не можехме една вечер да излезем на улицата и да не се приберем с две торби, грозде, чушки, домати, всякакви подаръци. Хората са доста емоционални, много силно обичат. И доста по-откровенно си казват, когато нещо не им харесва. Със сигурност хората са доста по-емоционални и доста искрени също така. Доста често в града срещаш... Хората не си казват това, което мислят, докато тук хората си говорят каквото им е на сърцето. Сърцата им може би са по-чисти тук на село. Thank you.